Добър вечер, господин Василев. Добър вечер. Илиян Василев е енергиен експерт и бивш посланник на България в Русия. Един път, когато бяхте в това студио, говорихме за Южен поток и вие казахте, че в крайна сметка за Путин, който иначе много обича този проект за газопровода Южен поток, няма никакво значение дали той ще се осъществи или не. За Путин е важно да не изгуби Украина. Путин обаче днес влезе в историята с това, че присъедини Крим към Русия, както това на времето е направила Екатерина Велика. Би трябвало наистина тази вечер в Кремъл да има шампанско и череха и вер. Сбъдната мечта. Това в Москва често се случва по различни поводи. Това без съмнение днеска е ден, в който сигурно в историята на Русия ще влезне с отделно поле, отделен параграф. Въпросът в такива считани от кодата на текущите събития, от съвременните исторически събития, не се дават от съвременниците, от историята и то с отстояние на времето. Каква е цената? Каква е цената на Крим, която Москва ще трябва да плати? От тепърва ще се разбере каква е цената, защото всъщност Путин не е имал особен проблем да реализира до сега нещата. Както виждате, той нямаше съпротива. Достатъчно голямо количество войски и формални, и неформални структури изпратиха в Крим. Така че, от гледна точка на операцията, той не е имал никакви проблеми. Проблема от тук нататък е неговия спор с историята, доколко тези стъпки са оправдани в 21 век, тъй като 21 век логиката на движение на нещата не е в териториалната експанзия, в умението да... Защото така или иначе, както виждате, европейския модел, и затова всички страни от Европа се отказаха от териториална експанзия, защото гражданите на Европа могат и без териториална експанзия да овладяват икономически и пространствено цялата територия на Евросъюза. Да. Не знам какво това ще даде в 21 век на руските граждани. Това е мимолетно усещане да погледнат на географията, картата, защото и без това Русия е толкова голяма, че Крим на територията на Русия дори няма да се види. Господин Василев, това е един много дълъг разговор. Ще го продължим в подходящо време в студиото. Само тъй като в интернет пространството има какви ли не теории, ако трябва да обобщим. Дали защото Москва е разбрала, че в крайна сметка не може да спре европейският порив на Украина, не се е задоволила с Крим. И в такъв смисъл, ако вляза в конспиративното мислене, дали по някакъв начин, жертвайки Янукович, не е предизвикала всичко това, което стана на Майдана, за да може да се развият така събитията? Не, тайна, че една от така достоверните теории е, че включително и част от те наречените екстремна десница, то от хората на Майдана, са били така част от плана за дестабилизация на Украина. От мен точка на жертването на Янукович, аз мисля, че те просто... Аз просто държа да подчертая, че много хора свръхнаценяват събитията като някакво препрограмирано действие от страна на Путин. Напротив, аз мисля, че нещата, които станаха в Майдан, го изненадаха. Изненадаха от гледна точка на развитието, от устойчивостта на протеста и той да реагира твърде емоционално. Аз дори не мисля, че присъединяването на Крим е било част от стратегически замисъл, тъй като вижте легитимността по целия поток на действия, да, нещата са нелегитимни. Първото нелегитимно беше начина, по който смениха властта в Крим и дойде новия премиер, който стартира този процес. Нелегитимно беше и референдума. Нелегитимен начин беше, по който беше проведен. Нелегитимно беше, че в понеделник, просто един ден, веднага след референдума, дори в вечерта на референдума, обявиха резултатите, което ви сам разбирате, че това просто не е нормално, няма официално обявление. Всичко е ясно. Преди една седмица никой не можеше дори да помисли, че Крим вече ще бъде руски. Ето днес той вече е руски. Тоест, изненадан от това, което става в Украина, Путин е решил да играе на сигурно. Поне да вземе Крим, който му осигурява изконният стремеж към южните морета.
т.е. взимаме Крим, пък вече нататък ще видим. Това, което аз също предвиждах, че в украинската ситуация, тъй като той вече работи за историята, след 14 години на власт Путин няма проблем с, така, с самочувствието и текущите проблематика в управлението. Той вече работи за историята. И тъй като той не може да си позволи да влезе в историята с запис Путин загуби Украина, и той трябваше да отнеме нещо, за да може да компенсира този процес, върху който той не може да влияе. Добре, много благодаря. Експресен анализ на Илиян Василев. Тема с продължение. Само ако сте още на линия, тъй като влизаме сега в другата голяма тема, тя е българската енергетиката. Вие днес имахте един пост в Twitter. Едно изречение и завършваме. По отношение на, така, на ултиматума, който постави министър Стойнев към ЕРП-тата и към столичната община. Ами аз просто си позволих да перефразирам Чърчил, че правителството и министър на енергетика имаха при създалата ситуация два избора. Един е избора на реформите, другия на популизма. Той избра популизма и получи катастрофа и за голямо съжаление съкрати политическата си кариера. Там катастрофата е неизбежна. Аз много съжалявам и за него.